Здравейте, Кино фенове, как сте? Надявам се да ви намирам в добро настроение, защото днес ще си поговорим за поредната холивудска адаптация по видеоигра Uncharted. Но преди да се гмурнем във водите на приключението, съм длъжен да ви припомня да се абонирате за нашия канал, защото сме изключително близо до 60 000 абонати, което това значи изключително много за нас, така че моля ви, нека да го минем това знаменито число. Също така тук мога да видите социалките, да ни последвате ако искате и така, хайде сега да започвам с ревюто. Uncharted е дългоочакваната адаптация на една от най-успешните видеоигри на Sony със същото заглавие. Преди да достигне до големия екран, лентата премина през множество промени, като започвам от сменена премиерна дата, промени в актьорския състав и като цяло в техническия колектив, а работата по нея започна още през далечната вече 2008 година. И след всички тези отлагания покрай пандемията, най-накрая сега можем да видим какво представлява тази химера, филмът Uncharted. Лентата се явява нещо като прикол на игрите, но също така има и елементи на алтернативна история, като още тук искам да кажем, че това изобщо не ни подразни, ами напротив, интересна идея. Запознаваме се с Нейтан Дрейк, който е отделен от по-големия си брат Сам. Нейтан се опитва да оцелее като древен джепчия, когато е въвлечен в грандиозно търсене на съкровище от изкусния мошенник Виктор Саливан. Приключението, в което двамата се впускат, ги отвежда до най-различни точки на света, като също така ги изправя пред множество изпитания, пъзели и мистерии, а и на всичкото отгоре трябва да се справят с други ентусиасти, които са тръгнали след съкровището. Главната роля влиза не кой да е, а Том Холанд, който вече се утвърди като една своеобразна екшен звезда за своето поколение. Неговото представяне беше сравнително задоволяващо. Все пак трябва да разграничим, че този Нейтан Дрейк, който виждаме в филмите, е една много по-млада версия на този, който виждаме в видеоигрите, така че му е позволено. В ролята на Съли, който нали, също така е доста ключова част от игрите, влиза Марк Уолбърг, съответно отново по-млада версия и без знаменития за него мустак. Самият Марки Марк беше вкарал доста от себе си в изпълнението си, с типични фрази, изказване и ако щете цялостна актьорска игра, но най-важното, което трябва да отбележим е, че химията между него и Том Холанд беше на лице, а това беше едно от основните неща, на които филма разчиташе. В главната роля на злодея на филма влезе не кой да е, а самият Антонио Бандерас. Като неговото изпълнение според нас беше малко 50-50. На моменти имаше сцени, в които изпълнението беше наистина завладяващо и те вкарва в емоциите на филма, на други беше просто ел кринге. Това може би се дължи на факта, че екранното му време е сравнително урязано за сметка на това на неговата дясна ръка Джо Брадок, изиграна от противоречивата Тати Габриел. И на последно място, но пък за сметка на това напълно заслужено на последно място, трябва да споменем изпълнението на София Али, която влезе в ролята на Клой Фрейзър, също много важен персонаж от игрите, но някак си нейното изпълнение не беше на нивото на всички останали, нямаше тази химия, нямаше тази хитрост, беше просто мех. Кино фенове, както виждате, доста си говорим за игрите, обаче то просто няма как. Ако и вие сте фенове на Uncharted, в следващата една седмица може да използвате този специален промокод за 10% отстъпка от цената на всички артикули, свързани с Uncharted в Озон.bg. Режисурата на лентата е поверена на Рубен Флейшер, който може би ви е познат с работата си по първия филм за Venom и двете части на Zombieland. Работата му тук е сравнително задоволителна, някои от сцените имаха интересна визия и хореография, други, особено екшен сцените, бяха пълен батак, нищо не се виждаше, всичко беше заснето изключително близо, типичният съвременен проблем на холивудските филми, не можеш да разбереш какво се случва, да, ти имаш хубава идея за екшен сцена, вдъхновена от видеоигрите, обаче после осъществена трагично. Дори в 2D формат на моменти не можахме да разберем какво се случва. Jump cut след jump cut след jump cut, абсолютно ненужно и отвратителен монтаж, но ако трябва да сме честни, а ние трябва, защото сме приятели, имаше една-две красиви пейзажни сцени, които така отговаряха на атмосферата на играта, така че окей. Сценарият също беше средняшка работа. Технически да, филмът Uncharted представлява точно това, което представляват и игрите Uncharted. Разбира се, имаше много по-малко екшън сцени, но това се очакваше предвид факта, че историята е прикол и все пак трябва да има някаква история, не може всичко да е екшън след екшън. Но може би най-основният ни проблем с сценария е свързан с злодея, но за него ще си поговорим след малко в спойлер частта. Визуалните ефекти също като голяма част от филма бяха hit or miss. Имаше сцени, които бяха окей, но имаше сцени, които бяха пократително зле. Ако сте гледали филма Кино фенове, много добре знаете за коя сцена говоря. Просто си личеше, гледаше и си казваш, това е снимано на зелен екран.
сякаш на Sony изведнъж са ми свършили парите за филма и са се съмнявали в финансовия успех, който лентата ще донесе, но за това ще разберем съвсем скоро, защото в САЩ филма излиза едва тази седмица. Добре, ако трябва да кажем едно нещо за филма, което със сигурност е изцяло положително, това е музиката. Все пак тя е дело на небезизвестния Рамин Джавади и много добре беше вплел както класическата тема от игрите, което за такъв тип филми е много добро, така и някакси негов прочит на самата тема, абе музиката беше топ. Кинофенове, започваме спойлер частта, така че ако не сте гледали Uncharted, а планирате да го направите, моля ви скипнете към следващата част на видеото. Така, започваме с най-големия тригър, именно злодеите. Значи не можеш да убиеш Антонио Бандерас но преди третото действие на филма. Беше скандално, беше ненужно, беше смешно и олекоти целият финал, поне лично за мен. Като имаш хубава история с него, айде, нали, поносима, няма да кажа, че е хубава, но поносима история, той има мотив, има залог, разбира защо прави всичко това и следващия момент го убиваш, за да покажеш ефтиното копие на Дин Рос от играта Джо Брадок, която просто тя не седеше като качествен злодей, ако ме разбирате. Не знам, напишете вие в коментарите какво мислите, обаче на мен тя като финален злодей ми беше не окей. И не, разбира се, защото е жена, виждали сме прекрасни жени злодеи, и то напоследък, но просто някакси като персонаж тя беше лек. Второто нещо, за което ще си поговорим, са пъзелите и загадките, което, разбира се, и голяма част от играта на Uncharted. Този път във филма те бяха вкарани окей, беше интересно и готино, но прекалено набързо. Сякаш нямахме достатъчно време да им се насладим. Отново, както винаги ще говоря за залог, защото залога и конфликта е много важен в такива филми. Давам ви пример, например, с Индиана Джонс. Там за един пъзел, една загадка имаш много повече време и така можеш да усетиш тежестта на ситуацията, в която е Инди, а тук просто за 2-3, айде, окей, това го решаваме, тея кръстове правят това, компаси са, и накрая това за картичките, което се откри, това беше ясно още от самото начало, че има нещо с тези картички, просто е такива леки моменти на недомислица в сценария. Битката с летящите кораби. Това бързи яростни 10 ли трябваше да е или какво, беше тотално абсурдно. Да, знаем, че екшена в видеоигрите е едно и то е на също такова голямо преувеличено ниво, обаче в този филм тя изглеждаше малко като анимационна, извиняйте, но първо, това са кораби, които са там на не знам колко хиляди години. Дървото, ако го дигнеш, то е прогнило най-вероятно и се разпадне. Не. Корабите се издържат от хеликоптерите без никакъв проблем, там удрят се в скали, нищо им няма, не падат. Просто избора на това да бъде финалната битка беше малко... Защо? Защо? Не може ли просто да и качат въпросните кораби на два много големи камиона, да речем, и там да се случи тази битка? Представете си камион, кораб върху камион и отделно още един такъв камион. Ще да е по-интересно. Просто тотален мис с финалната сцена, съжалявам. Интересен факт, нещо, което ни хареса, беше включването на Нола Норт, там в сцената, която те излизат на плажа и някакъв пич им казва, да, и аз съм правил това. Също това е героят, това е човекът, който озвучава игрите на Uncharted, така че това беше интересен и готин поклон към неговия образ. Окей, това се получи. Последното нещо, за което сте споговорим на спойлерите, е и финалната сцена. Ако не знаете, че има такава, да, има финална сцена след надписите, в която виждаме Нейт и Съли, вече както са образите им в играта, виждаме знаменития мустак, както и Мистер Уискърс, но там се споменава за съществуването на една стара нацистка карта, което може би най-вероятно ще говори, че следващата част от историята, от филма, ако има такава, ще бъде свързана с първата част от играта. Кинофенове, Uncharted е малко странна птица. Като фенове на играта, от една страна ни хареса, от друга не е чак толкова. Знаем, че може много по-добре да се случат нещата, режисурата да бъде много по-добра, екшн-сцените да бъдат много по-качествено заснети, но в крайна сметка е важно кино преживяването. Ако искате да отидете да гледате филм, който е просто mindless action, да отидете да разпуснете с няколко интересни обрата, малко over the top екшн сцени, то това е филма за вас, може да отидете и да се позабавлявате в киното. Нашата кинофен оценка за Uncharted е добър 4.
Кинофреме, това беше нашето ревю за Uncharted. Напишете ни долу в коментарите, ако сте гледали филма, каква е вашата оценка. Ако не сте го гледали, напишете дали сте ентусиазирани. Все пак, филмите по видеоигри не винаги са добри. Интересно ми е да разберем какво е вашето мнение. Ако сте фенове на Uncharted обаче и ви кефи подобен мърч или игри, може да влезете в OZON.BG да използвате нашия промокод за 10% отстъпка в следващите само 7 дни, така че чекнете, има интересни неща. Може да харесате видеото, ако ви е харесало, разбира се. Абонирайте се за канала ни и също така може да ни последвате в социалните мрежи. Ще се видим следващия път. Чао!